Здравейте! Днес сме на 30 годишната на Бъчваров Груп. Вие сте? Мария Добрева, МРС Planet Европа, 2025 година. Като тази титла получих в Анталия цяла седмица надпревара с много красиви и приятни участнички. След завръщането си мога да вметна, че започнах да се занимавам с инициатива. Моята инициатива я приемам твърде лично и сърдечно, като тя е създадена лично от мен, доброволно, за ненатормоза на децата в училищата. С много труд и подкрепата на моя град Раднево, директори, училища, учители, деца, на 9 декември от 17:30 часа в актовата зала град Раднево Сергей Милев ще представя откриването на моята презентация ненатормоза на децата в училищата, като над 80 деца, над 80 деца ще вземат участие с стихчета, поздравителни песнички, танци, за което съм много благодарна. От колко време се занимавате с мода и работите с Бъчваров Груп? Мода, още от мъничка много си харесвам модата. Като цяло 2024 година се записах за лице на Стара Загора, област Раднево. Там печеля приза Мисис Раднево, лице на област Стара Загора, град Раднево. След това продължих да ходя по участия. Най-голямата ми титла беше на Мисис Черно море 2025 година, преди да замина за Анталия. Имам първа подгласничка на Future Fashion Fest в България, печеля лице на модата 2025 година.